предишния епизод на Активно без граници видяхте първата среща на Чефо с неговия треньор и ментор Ники. Той даде полезни съвети за начинаещи, разказани как да се изберем тенис ракета и най-важното, никога не е късно да започнем да тренираме. За да спечелим световните турнири обаче, Ники препоръчва тренировките да започнат от ранна детска възраст. Чефо със сигурност е изпуснал своя момент да бие Гришо, но може би ще успее да блесне пред вас със своята дързост и умение в този аристократичен спорт. Здравейте, приятели, аз съм Чефо, вие сте с Активно без граници по Кот Health TV и с моя тенис треньор зад мен, Ники, ще направим още няколко предизвикателства, след което дори ще направим матч, среща. Как е по-правилно? Матч ли да се каже? Тенис матч. Матч. Да, матч един срещу друг, в който залогът е голям. Този, който загуби, ще трябва да изпълни много популярното предизвикателство Ice Bucket Challenge, т.е. да си излее лед върху себе си. Топка се? Еми не. Топката трябва да попада вътре. 10 удара. Зависи от топката, само която ми... ти ще ми ги даваш само гадно сега. Само от форхен ще ги давам възможно най-лесни. Не се притесняй. Не си вярвам. А, сега само форхен? Да. Добре. Почваме да броим. Готов ли си? Аз мислех, че ще ги редуваш. Давай. Не. Само форхен. Почваме. Едно. 2-1. 3-1. Много е трудно. 8-2. Е, няма лесно в този живот, Чефо. 9-2. Само да видиш за какво става въпрос. О, добре. Това беше вътре. Още една пробна. Не. Така, готов ли си? Айде, давай. Давай. 1-0. Е, 2-0, леко с камерата. Готов ли си за матч? Да. Трябва да се... концентрираш максимално. Така. На 100%, както казват футболистите. Абсолютно. Избирам сервис, защото ми е много силен сервис. Добре. Желая ти успех. Благодаря ти, човек. Вече усещаш ли водата и леда? Аз ще го викна да правя YouTube клипове, това е от Форко. Така, да само ще трябва да ги съберем тия работи. Поне ще изпотя, ако не е друго. Давай смело. Нищо, нищо. Да я дам подла. Не.